Ри. Ходя по пътечка. Срещна с някаква метка. Иска да говорим. Но какво да сторим? Вади аз чорбата. Пълна с гъби за чорбата. Искам да ги хапна. Дръвцето да папна. Дръвцето да папна. Но таз меца големичка. Къде отшла? Сътри някаква количка. На спивка е отишла. Тъй. Викторе. Пие тя мастика смело. Иска да ме изяде на чело. Някаква дървесна гъба. Аз ли да продължавам? Ма що ли да го променихме? Някаква дървесна гъба. И сега кой е наред? Който има добра идея и се... Ама как завърши ти? Нещо гледам... Гледам ли си изкопа? Нещо май ми се опъва. Някаква дървесна гъба. Гледаме очудено в захлас. Тук съм педерас. Ма не, исках да кажа, че той се надрусал с гъби. С гопа на турбичка. Ще я хапна с лъжичка. Добре. Добре, добре, но на мен ми се сере. Е, ма ти е, няма брутални, няма да казваме, само готини. Няма, само по-малко. Аз да ви кажа, изгубих таковата. Нека...